Ако си пораснал близо до лодките на едно изкуствено езеро и си дете с богата фантазия, то несъмнено истории като несъществуващ твой аристократичен происход или морски коледни елхи от рибани кости са нещо напълно нормално. Когато обаче си някъде около 40-те, въображението ти продължава да работи по подобен начин, то това си е истински дар от Бога. Би било много егоистично, ако Никола Георгиев Кайо прикриваше целият този талант, а не го раздава около себе си. Никола Георгиев е роден на 28 януари 1963 г. в София. Детството му обаче преминава в Созопол, близо до морето, където момчешките му фантазии го отвеждат до въображаеми светове, подхранвани от разказите на стари рибари. След няколко години се налага да засили това си въображение, защото в живота му истинското море е заменено от изкуствено. Семейството му се налага да живее и работи на щъркелово гнездо на язовир Искър, а малкият Кайо продължава да развихря фантазии, но този път от терасата на къщата, която се превръща в най-високата палуба с екипаж от двама – той и сестричката му. Причината да ви доведа тук на този бряг на язовир Искър е така един много мой стар сантимент. Аз всъщност съм изкарал детството си почти през цялото лято тук, в тази стара, да я нарека, вила. Мястото е познато на много софиянци. Поне от моето поколение брега беше пълен с хора. Това беше така нареченото Софийско море и много деца имат така, много свежи спомени. Спомням си, че тук си играх на капитан, на морски пират, на какво ли не. Тъй като майка ми и баща ми работеха тук, се налагаше да оставаме и през седмицата. И когато събота и неделя си отидеха така наречените съботни туристи, се налагаше да си развивам фантазията с мои си разкази. Мисля, че много силно е повлияло така творчеството ми. Тези точно фантасмагорични истории, разни измислени приказчици, случки, които не са се случили, но биха могли да се случат. Това така наречено изкуствено море не можа точно да замести истинското море, но ме научи да си създавам мое си море. Мое си нереално несъществуващо море. И до някъде ме научи да мога да нося, да намалявам нещата, да ги смалявам и да си ги слагам в сърцето, защото там човек няма много възможности да складира кой знае какво. Важна роля и до днес в живота на Никола Георгиев има и родното място на майка му. Село Горни Окол се намира на 50 на километра от столицата, но запазва все още чистотата и красотата на едновремешните детски спомени. Тук той и сега успява да намери уединение и спокойствие извън шума на големия град, за да рисува или пише сатиричните си текстове. А между впрочем, при него изкуството се проявява значително по-гладко, когато е напълно тихо, а музиката го разсеява и му пречи. Може би заради това любимата му за работа част от денонощието е малко след полунощ. Ето още едно място, което е свързано така с моето детство и в което бягам сега при този софийски шум. Тук също обичам много така да си рисувам. Това е Горния Окол, на 35 км от София. Родното място на майка ми. Имам чудесно голямо ателие, в което мога да работя необезпокояван от никого. И сред тази красива природа просто човек не може да не прави хубави неща. Поне според мен. Ето това нещо е един бюлетин на Съюза на българските художници. Значи всеки, който си е платил членския внос и е член на СБХ, получава това чудо. Значи, брой е 10 декември 2003. И всичко до тук изглежда нормално. Ако вътре не забелязваме една забележка. Уважаеми колега, извиняваме се за допуснатата грешка на корицата. Четете брой 1 януари 2004. Представяте ли си? Просто вместо да се извинявате, трябва просто да извадате една нова корица. А сега ще се опитам тук да ви зачета какви велики неща пише. Ето, например, един така наречен кураторски проект, няма да спомена имената, просто за да не се получава такива разни неприятни сесии. Зачитам. Целта на проекта е да се анализира оформилите се през последните десетилетия от българската живопис и интерпретивни стратегии в избора на определени възможности от богатата традиция на Информела.
Подборът на авторите и творбите ситуира задълбочаващия се процес в концептуализация на живописта, разбиране като рефлексивна, самоаналитичната същност. Ключова е процесът на търсенето на пътища и за съвременната реализация на живописта и изграждането на алтернативни и преформулирането на останалия вече проблематичен традиционен статус на картината. Представяте ли си какво величие? Аз сега не съм чак толкова сигурен дали точно съм художник, защото то човек трябва да го казва непрекъснато. Имам много познати, които седят в кафенетата, брадясали, достатъчно добре миришещи, тупат по масата и казват: аз съм страхотно неразбран художник или страхотно неразбран скулптор. Сега, ако това се разбира под художник, аз не съм художник, не искам да го приемам така. Мисля, че тогава, когато реших, че мога да се изразявам, нали, когато напълно ми пасна, даже понеже много често не ми е достатъчно рисунката, затова се обръщам и към листа. Аз често си пиша разни сатирични разкази, новели и така нататък. Мисля, че такова понятие като художник, писател
майстор на велосипеди като че ли няма. Човек е като една така комуникативна личност, всички неща обхваща. Но мисля, че най-лесно се изразявам с нещата, с четката и с боичките. В такъв смисъл, значи, съм художник. В голяма част от сатиричните картини и разказите на Кайо един от героите е самият той. Без излишна суета и без да спестява на себе си нищо, често пъти поставя собствената си персона в ролята на негативните и отрицателни персонажи. Мисля си, че човек трябва умело да разбере, че всъщност не е чак толкова велик. Че той първо трябва себе си да усмее. Аз винаги съм си мислил, че така отъждествявай си с някои така доста отрицателни. Между другото, не знам дали ти прави впечатление, доста често се рисувам на отрицателните места. Иска ми се същевременно да опозная себе си и да си кажа, бе, какво е толкова, бе, и да си отрицателна личност не е чак толкова лошо. Виждам хора, които са по-сериозни, когато сме в голяма компания. Усещам как така с пренебрежение поглеждат към моя така непринуден смях. Да, мисля, че съм непораснал момче и не мисля ще да порасвам. Прекалено скучно е да си порасна в края на кращата. Толкова много пораснали хора има. Какво лошо има човек да си остане пък цял живот един такъв пухкав бебок. Така да го нарека. Значи тук на Луната се вижда едно човече, което е слязло от космическия кораб. Виждайки един друг човек, той казва: здравей, лунни човече! Обаче другият човек казва: аз не съм лунен, аз съм земен. Как? Не ме баламосвай, къде ти е кораба? Тогава той каза: не, аз се качих, като собственоръчно направих стълба до Луната. Значи това не е оня Охлюв, който е пълзял на Стоян Михайловски. Този човек, правейки тази страшно трудна стъпка да стигне до Луната с собствено изградена стълба, де факто е унищожил на този фукъл, който е дошъл с кораба, всъщност му е унищожил на удоволствието от цялата тази история. Много ми се кефа, за съжаление картината не е моя собственост вече. И не мога да се оплача от колекционери. Така да чукна на дърво, ако така продължаваме в тази криза, щом ги има, значи ще ги има все повече и повече. Надявам се, че ще стават и така с по-широка география. Много ще се радвам, ако парагвайците, например, започнат да си купуват Кайо. Представяш си. Или, примерно, да речем, ескимосите от Аляска, например, си украсяват аглутата с моите картинки. Много ще се кефа. За сега нямам от ескимоси и такива. Колекционери ескимоси нямам за сега. Но, краща, живота е пред мен. Аз съм все още много, много млад. Освен картините си, които рисува с акрил, Кайо пише сатирични разкази. Забавлява се, като изрязва заглавията на вестници и ги преправя с нов и забавен смисъл. А албума му е доразкрасен с забавни рисунки върху фотографиите. Съвсем логично е да си зададем въпроса и за жената, която стои до него и не възразява в хола им да се съхраняват тези причудливи колекции. Журналистка е. До някъде сме колеги, защото работим така заедно. И така широко скроен човек, обичащ театъра, обичащ приятните изненади, обичащ, разбира се, лукса. Тук вече ми куца малко нещата, защото ще ми бъде малко трудно да осигуря лукс. Но не е невъзможно. Например, един Христо Явашев го може, аз ти да, но айде бе, кой е той? Али? Мисля, че и аз съм малко труден характер. Всеки случай, като всеки художник, не изпадаш някакви униния и имаш нужда. Аз също съм страшно благодарен, че жената, която сега е до мен, така умее да ми вдъхва така самочувствие, умее да ме ласкае никога не ми е казвала, например, защо се занимаваш с изкуство, примерно защо не се захвана с нещо по-сериозно, да речем една твърдо сериозна реклама или примерно с някакъв друг бизнес. А това е страшно ценно в време на криза. Просто много мои колеги престанаха да рисуват заради зли жени. Аз имам щастието, дядо Боже, да ме цунка с човек, който да ме разбира. Спирка от спомен. Ето, тук мама и татко се запознали при един проливен дъжд, се скрили под навеса, останали там, докато дъжда спрял. До тук ме вкарало таксито от родилния дом. Върху нея се научих да пиша буквите с ръждасъл пирон, а когато играехме футбол, използвахме като врата.
От тук и първата ми уредена среща с момиче. И първата любовна целувка. Пак от тук ми изпратиха войник. Върнах се с потеснения си абитуренски костюм на нея. Някъде след 2 години нещо. От обявите, разлепени по нея, си намерих работа. Лепях по стените и некролозите на починалите си близки. Една сутрин обаче нашата спирка изчезна. Нямаше я вече. Крадливи моргаверки я бяха изкъртили и продали на вторични суровини. Това е обаче. Гати спомена може да имаш в един град. Представяш ли си? Много се радвам, че не живея в Токио. Значи като гледам тези големите градове, дето родил си се някъде и после не можеш да си познаеш мястото. Непрекъснато се местят блокчета, непрекъснато. И като София все пак си е един такъв по-стар изтокритичен град и мисля, че по-рядко се строи. Поне за сега. Дами и господа, може ли да ви занимая с една ретро-история? Това е една ретро-любовна история, която до края на годината смятам да си самоиздам. Казва се романс и всъщност в нея на старобългарски език би го нарекал, но и един красив език от 30-те години. Нещо, което така, може би предизвика смях. Много ми се щеше така да има. Това са ни любовни истории между един Ерген, Тренчо, т.е. аз играя неговата роля, и Буцинка, това е една дама. Нали, името е просто нарочно по-смешничко. Значи всъщност героинята е изпратила съпруга си на фронта, а любовникът е забягнал, всъщност този въпросният Тренчо е забягнал в провинцията и се крие, за да не го мобилизират. Буца най-сетне получи писмо от фронта. То беше кратко. Мъжът и никога не пишеше дълги обстоятелствени писма. В училище получаваше частици, защото беше от род по-заможен. И сега тъй. Син войнишки плик, Буца го отвори развълнувано. Салта и реда. Тъй, на фронта съм, тука се гърми, пък ти си живееш живота курво ни една. Боже, не му е лекичко на горкинки, просълзи се Буцинка, целуне плика. Война е. После обупа пъците си, взе навехналите вечен цветя из вазата, фърли ги навън и отида да купи нови чаи къщата и да усети пролетта. Ето едно заглавие. Гангстерът Раден искал да се върне в България, обаче виж как се получава, когато си драснеш малко и го промениш. Искам да направя всъщност идеята ми е да направя една изложба, която се казва Моята пещера и върху нея да си залепя такива поправени заглавия. Това е картина, която искам да ви представя. Фащаш ли? Значи, картината се казва Выпуск. Без този надпис на добър час, мисля, че не е завършен. Това е ясно, тези хора нямат лица. Какъв добър час бе, браче, с такива лица? Може би някога са имали лица, но сега са останали само дрежките им. Всички са заприличани на великата учителка. Въобще е ужас. Това е една от наградите на живописателите, просто може. Значи с нея, всъщност тя е нематериална, както виждате, в смисъл безпарична. С нея много добре се чупат орехи и въобще може да се прави пълна шаран с тях и така нататък. Могат да се правят ореховки и въобще е много функционална и когато има торнадо навънка, може спокойно да си натиснеш листчето и да си рисуваш, въобще няма да ти го дигне. Тоест, в изкуството ти става тежко, разбираш ли? Тежи повече, отколкото трябва. Честно, много се радвам, когато наградата е непарична. Защото при паричните награди винаги остава едно усещане, че нещо някъде е скълъпено, че някой някъде нещо така дължи на някого. Отгоре на всичко много ме дразни, че и те задължава по някакъв начин. Задължавате, може би трябва да... Може би нямаш право след това да правиш слаби неща. Това нещо се казва градски транспорт. Няма човек в България, който да не го е ползвал. Особено живущ в град наречен София. Какво представлява? Всички тук сме страшно сърдити в градския транспорт. Обаче по един начин, особен си начин, всички се научаваме на толерантност. Не можеш директно да извадиш ножи и да ръчнеш някой между
примерно да речем, между ребрата, защото ти е адски противен. Значи научаваш се просто да ги приемаш хората. Това е много важно. Според мен градският транспорт е невероятна школа. А това е една алегория, която се казва лекция по сатирично изкуство и това съм аз. А това е една моя така карикатура, която се опитвам да разкажа на тези същества без глави, които са увили главите си и са ги превърнали на още нещо. Значи, тук виждаме едно разклоняване, така да се каже. Главата и тялото са две съвсем различни неща. Тази картина се казва Мак и тук виждаме едно хитърчо, ако можем така да го наречем, човече, което се опитва да придвижва своето летящо килимче, но с помощта на какво? С помощта на нашите празни мисли, които изпускаме отдолу. Той ги лови и по този начин се придвижва. Аз самия не искам да се взимам на сериозно. В край на кращата, това, че си намерил начин да се изразяваш, си е чудесно. Обаче има хора, които умеят да се изразяват с какво ли не, с камера, с микрофон, с букви, с слова и така нататък. Че те не са по-малко велики от нас. Така че мисля, че много е неправилно. Аз страшно много се дразна, когато много колеги така казват консуматорите на изкуство. Какво значи консуматори на изкуство? Това не е супер, бе. Ще я да се дръжте възпитано, ако обичате, господа. Освен на сатиричната си живопис, Кайо е горд автор и на собствена рубрика в проспериращ ежедневник. Седмицата на Кайо е мястото, където многобройната аудитория на вестника разглежда живота от седмицата, но през поглед.